точно 10 секунди да дойдете на масата. Айде, момчета, да ги биете! Чувашени! Добре, и заедно. Айде, момчета, победа! Safe place на първата маса от тези случаи срещу Радосов. Първите 4 финали състезания по роботика за ученици Пърста и Новик 2011 година. 2 минути и половина без настрой във времето. Safe play, пише ко? Пише ли safe play? Естествено. Втора маса е готова, трета маса е готова, четвърта маса. Още не си готова, четвърта маса, чакаме четвърта маса, ставаме готови. Ето това е първа маса с всички зрители. Това е втора маса, ето тук. Ето това трябва да се пада втората маса и ето тук е четвърта маса. Четирите маси, които виждаме и се излучват на живо от нашите оператори. Айде, момчета, можете! Давайте! Времето. 3. Зарежда формула. Изчерпваме един скърва от 26-32 да зареди. Става твърдо бързо, много трябва да около 17-18 секунди. Айде, момчета! Тук се играе на две комбинации. Победителя от тук. Победителя от тук продължава напред. Айде, момчета! Много добре напред. Остават минути 16 секунди до края. Айде, момчета! Минута до края. Айде, момчета! 50 секунди. Айде, момчета, можете! Айде! Бързо! Айде, можете, давайте! 36 секунди, 4 финали. Айде, Косьо! Вторите 4 финали са да се няма. Ще ви кажа какви са участниците. Един от тях се справят Асад Пинчо. Не, това ще го закара долу. Не търся ли? Браво! Браво! Айде, момчета! 4, 3, 2, 1, край! Следващия
голямо викане. Ами според мен бутнаха така, че това въжето. Що самолета не е? Робота закача въжето. Силният звук ни пречи. Да, 100%. Ма те могат да викат и Тогава няма да пречат. Аз ще застанем на сцената, аз да викам Това сега в За следващия рух, може да си взема таблета от